Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Днес е неделя. Реших, че е перфектен ден да ви покажа какво обикновено си готвя, когато съм в Лондон, какво си пазарувам, какви са цените на продуктите тук и неща, които потенциално биха ви били интересни като различна гледна точка. Имам няколко неща да свърша днес, така че междувременно ще ви разкажа малко и какво се случва в моя живот. И ще готвим, ще си говорим, общо взето това ще е днешния влог, но първо ще си допия кафето и след това отиваме на пазар и започваме неделния ден. Прибрах се от пазара, сега ще ви покажа какво си купих и колко ми струваше. Това е пазара от днес. Взех си зеленчуци, мисля да си ги направя на фурна с пилешко и това да ми е основният обяд за през седмицата, който да си нося на работа. Взех и малко краставици и домати да си правя салатка и картофки също. Взех една тиня и ето тези плодчета, които никога до сега не съм опитвала и реших да видя какъв има вкуса, затова си ги взех. И едни цветя, защото просто бяха толкова красиви, реших да се поглезя малко с приятна обстановка, докато готвим тази седмица. Взех и един топъл хлебец. Взех си и ето тези, които обожавам. Имам нездравословна връзка с тях. В принцип ги избягвам, но този път реших да си взема с сол и черен пипер. Много са вкусни. Много ми харесват на мен лично. Ако успеете да си ги намерите някъде из Лондон и ги опитате, кажете ми какво мислите. Дали аз нещо не съм добре или наистина са много вкусни. Взех си ето тези кукита с шоколад и лешник. И така, сега взех си също котидж чиз да си правя сутрин за закуска с яйчица, много обичам. Намазвам си филийката с котидж и отгоре едно яйчице, една моцарелка, сиренце и пилешки къщета с подправка за тях. Всичко това ми излезе 38,92. Ако ви е интересно точно колко е струвало, ще оставя бележката тук за малко. Изглежда като много парички, но имайте на предвид, че това на мен ще ми стигне за седмица, че даже и отгоре. Защото мога да си правя, както казах, печени зеленчуци с месо, картофките с сирене и яйчица, сандвичи, изобщо много неща мога да си направя с всички тези продукти. И в този супермаркет нещата са доста качествени. В Lidl, аз си пазарувам от Lidl доста често, там има много по-ниски цени и оферти, но аз лично харесвам този
този супермаркет. Наистина нещата са много, много високо качество. Така, тук искам само да вметна, че този апартамент не е мой. Една моя приятелка ме помоли да остана тук няколко дни и да се грижа за котенцата й, докато е на почивка. Така че просто беше достатъчно добра да ми позволи да снимам влогове, докато тях ги няма. Така че това е причината за различната визия днес. Гледам едни прекрасни две котенца, които са много сладички. И така, започвам и с първото ядене за деня. Спагети. Всъщност ги бях сготвила вчера, но ми останаха доста и гледам да ги доизям. Просто сложих още малко моцарелка и пресен босилек. Но това ще ми бъде първото хранене за деня. Също така в спагетите има домати, червена чушка и това е. Това всъщност беше соса и малко кашкавал. Поради някаква причина ми се догледа Какво искат жените с Мел Гибсън и малко ми стана смешно, защото какво искат жените всъщност? Хубава паста и спокойствие. Честно да ви кажа, в момента съм в много интересен период от живота си, в който искам да променя абсолютно всичко, започвайки от работата. Просто до сега никога през живота си не съм си поставила дългосрочни цели и виждам как това по някакъв начин ми е навредило, вместо да ми помогне, тъй като винаги съм смятала, че не е хубаво човек прекалено много да мисли за бъдещето и защото нещата зависят от обстоятелствата. Обстоятелствата винаги се сменят. Така че аз винаги съм била по-скоро привърженик на това да съм гъвкава, отколкото да имам някакъв план. И виждам как това ми пречи. Доста често води до това, че се губя в живота си, не знам какво точно правя и защо го правя. Намирам се в ситуации, в които жертвам изключително много от личния си живот и менталното си здраве, и физическото си здраве за неща, които не са ми толкова приоритети и никога не са били нещо, което съм искала. Просто обстоятелствата са ме довели до такъв момент и не искам вече да разчитам на обстоятелства, искам да разчитам на себе си, така че мисля следващите няколко месеца, както казват много тези мотивационни гурута, да прекарам 6 месеца в така много дисциплинирани и целенасочени усилия и да се опитам да променя живота си, така че да ми харесва и да е ползотворен, аз да се чувствам ползотворно и да вървят нещата в някаква посока. За целта мисля да променя работата си. Не съм още сигурна какво точно искам да правя. В момента си правя проучване. Знам, че бях споменала, че се интересувам от UX и UI дизайнерство. Сега в момента съм се насочила към друга професия, която смятам, че по-се доближава до това, което аз вече така или иначе правя. Също така си правя проучване на база какво е бъдещето на позициите, които търся, какви са заплатите и какво се изисква като квалификации. Говорейки за квалификации и сертифициране, харесвала съм си два курса с изпит и взимане на сертификат за позицията, която се интересувам, професията, за която се интересувам, само че цената им е 1000 паунда и нагоре. Преди да инвестирам в това, искам да мина няколко по-бюджетни курса и да видя дали това нещо наистина бих искала да го правя и дали ще имам някакви съмнения, проблеми или така нататък и най-малкото да се подготвя малко по-добре, вместо тотално без никакви познания да се впусна в нови курсове и така нататък и научаване на нови умения.
Така че днес седнала съм сега с лаптопа си, ще си закупя един курс или от Coursera, или от Udemy, доста бюджетни варианти има там. Също така доста често пускат и намаления, така че ще прекарам няколко часа да гледам и да си водя записки, да видим какво ще си помисля след това, какво ще мисля след това. Когато приключа, ще започнем да готвим вечерята и обядите за следващата седмица, но това е за сега. Наистина вярвам, че хората, всички ние всъщност, наистина вярвам, че всички можем да променим съдбата си, живота си. Просто понякога наистина се изисква да се поставиш в ситуации, които може и да не са ти комфортната зона, може и да не са ти приятни, но в крайна сметка всичко отнема просто известно време, да го научиш, да свикнеш с него и нещата започват, колелото започва да се върти. Така че аз не искам повече да си губя времето и много така целенасочено смятам да променя всичко в живота си, започвайки с работата, така че днеска неделно започвам. I've taught hundreds of thousands of people to pass certification. Okay, so the first process we're going to be covering in monitoring and control. So this integration process is a process that basically summarizes on actual plan. You're keeping the work. Anytime you think monitoring, controlling, ask the question, are we on plan? Reviewing and recording the progress to meet the performance defined in the PM plan or the project management plan. Till the work starts. We can all have a great plan. All right, we can all have an amazing plan, but we don't know how amazing that plan is till the work gets executed. The team starts doing it, then you find that you're... До тук всичко много ми харесва, не знам. Звучи се едно обяснява за моята лична персона. Преди да продължа с курса, ще започна да приготвям обядите за седмицата или поне да ги сложа в фурната да се пекат. За сега само съм си измила зеленчуците, сега ще ги обеля и ще ги нарежа. Сега ще стане страшно обаче. Как го нарежа сега? На кръгчета или... Това дали е мъдро? Се трябва. Мисля, че това е достатъчно. О, не. Край. Боже! Това ще го ста за салатки. Плюс това на работа сигурно ще мириша на лук. Но знаете ли какво? Ха-ха, не ми пука. Нека да мириша на лук. Да стоят по-далеч от мен. Това са ми всички зеленчуци, нарязани, готови. За малко ще забравя, че имаме гъбки. Но всичко това ще го добавя сега в тавичката и ще го овкъся. Сега ще го измия това пиле, ще го мариновам и ще го мариновам и ще го добавя до зеленчуците. Ще го мариновам, искам да кажа, ще го окъпя в ето тази подправка. Ало, мамо, имам леко тъп въпрос. Готвя тук и съм нарязала зеленчуци и сега съм взела пилешко.
И искам да го добавя пилешкото в зеленчуците да се готвят заедно. Това е окей ли? А по принцип или трябва да го... Защото салмонела, нали? О. Добре. Защото аз съм те виждала да готвиш пилешко с ориз и го слагаш сурово, нали? Или го приготвяш малко. Сваряваш го малко. Ами добре ли, пиле с картофи като печеш? Може да се докосва до зеленчуците. Водичка, добре. Така, това е положението. Готова съм. Месото е овкусено и добавено. Зеленчуците също са нарязани и овкусени. Сигурно се чудите този босилек пресен. Какво прави в тази тава? При условие, че ще изчезне много бързо, ще изгори. Опитвам се да впечатля с цвят, защото за вкус няма да мога да гарантирам. Но добавила съм тук масълце, подправчици. Надявам се да стане вкусно. Не знам дали стана ясно, но аз не съм много добра в готвенето, изобщо даже. Имам желание, но обикновено нещата не се получават или при печенето, или при грамажите, нещо бъркам. И в един момент тотално спрях, защото не исках да хабя храна. Обаче това също е нещо, което искам да променя в живота си, така че съм готова да си задам всички тъпи въпроси на мама. Съжалявам, мамо. И да се науча да готвя като хората. Мисля, че е много хубаво човек да може да готви, да си приготвя прясна, вкусна храна, вместо да ходи да купува от разни заведения за бързо хранене или ресторанти постоянно, където не е сигурно какво, що се случва. И да не говорим, че чувството да сготвиш за някого други го е невероятно. Аз обикновено това съм се опитвала да правя. Да направя кекс за нашите или баница за колегите си, да им покажа българското. Никога не става. И е много гадно. Обаче това сега ще се промени. Така, манджата е готова. Сега само ще опитам да видим дали е вкусна. Добре, според мен е липсва малко сол, но като цяло е вкусно. Сега ще го разпределя в кутиите и сме готови с обяда за седмицата. Така, часът вече е почти 10. Мисля да приключвам с обучението за сега. Ще продължа утре, може би след работа. Сега мисля да си направя нещо лекичко за хапване, защото не съм много гладна. Но не знам какво ще е точно. Нещо лекичко. И ще си догледам филма, защото днес не можах да го изгледам целия. Какво искат жените. Много готин филм. Бях забравила за него. Но общо взето филмите, когато правеха през тази епоха, всички бяха страхотни. И аз, честно казано, гледам такъв тип филми обикновено, отколкото новите. И даже си мислех, ако в днешно време се направи същия филм, на същата тематика, 100% ще има всякакви вулгарни глупости и голотии и не знам си какво. И това мен много ме дразни, защото не е необходимо на всяка комедия или на всякакъв романтичен филм да се пляска пълната тъпотия и простотия. А тези филми също има някаква интимност, също има някакви такива въпроси и теми, които се повдигат, но те са направени с много вкус и е много приятно за гледане. Така че не знам какво става с филмовото изкуство напоследък, но аз мисля да си се връщам към старите класики и сега ще си направя нещо вкусничко и продължавам да гледам. Реших да си отрежа 2 доматчета и малко сиренце. Аз между другото много обичам сирене и да опитам тези плодове. Сега ще видим как изобщо се отваря и как изглежда отвътре, защото това е твърда коричка. Сега ще видим. Мисля, че ще ми трябва нож, макар че като проверих в интернет пространството,
Имаше хора, които го отварят и без. Мале... Сега не знам дали ще се види, но ето така се отваря явно. Много странна консистенция. Но така изглежда след като се обели. Нека сега да видим дали е вкусно. Колко странен плод. Като ванилия е. И вътре има костилка. Само ще махна костилката. Буквално има вкус на ванилия. На сладка ванилия. Крем. Все едно хапвам крем. Ето е и костилката. Колко странно, че природата ни е дала всички лакомства. Ама... Има буквално вкус на крем. На вкусен ванилов крем. Ето така изглежда черупката след това. Много готино.